Защото е дал на много полицаи, които стигат. За да няма нито една следа от тяхното престъпление. Адвокатите поискаха веднага да се включи това в досъдебното производство, но прокурора си затвори очите. Сякаш полицейите. Те работят заедно с случайни съдове. То не е окей. Нямаме интернет. Пространство, хора! Пасна и Саши? Какво правиш, бат? Арестувайте тоя! Нещастници! Арестувайте Битов! Арестувайте Битов! Май другото ми изтръпна ръката. Що не си взимал? Аре! Не да не ми усаква. Арестувайте Матеорите! Турци униформи! Ричани! Турци! Резняци густини! Арестувайте! Турци! Турци! Дайте мегафона! Дайте мегафона! Не бива да бъдем на тяхното ниво. Ние не сме простаци. Ние не погазваме закона. Ние се борим за справедливост. Борим се за това да няма полицейски произвол. Борим се за това децата ни да могат да протестират свободно, а не да бъдат прибирани в арестите за наказание. Надявам се, че всеки един от вас осъзнава важността на това да протестираме и да направим така, че тези, които казват, че ние говорим лъжи, като да бъдем не. Отговорност за това. Знаем, че всички искаме едно. Тази държава да бъде освободена от мафията.
И парите ти щупат краката. И какво ще направиш, като ни щупиш краката? Дали ще ме спреш? Какво ще направите? Какво ще постигнете? Какво пазите? Една кочина паза. Кой тази кочина? Направихме на кочина. Това искахме, това направихме. И следващия път ще бъдем вътре. При това вътре в БНТ. И тук ще те